Здравейте хора, здравейте печо и хора, пирати, хора, брадатковци, миньони и други глупости. И да, ще правим нова поредица на Майнкрафт. Която ще се казва... Още съм не знам как ще се казва, но идваме след малко. Добре хора. Ето виждате, няма нищо. Не знам що. Почваме нова поредица на Майнкрафт. Да имаме спане до такова, до такава пирамида, защото там може да има нещо хубаво. Да. Може да има нещо хубаво. Името на света ще се казва да, сетих се. The world sword in diamonds. The sword it's diamond. Но така се пише diamond, да, диамант. Infinity, добре, даваме play. Тук малко пак трябва да изчакате, защото пак е бавно и да, идваме след малко. Добре хора, спалнахме се. И пак няма звук нарочно. Не, моля ти се, защо? Фак. Тук има мина, което не е чак толкова лошо, защото мога да си направя. Ще си направя брони, само да си събера дърво. Чакай, зад мен имаше дърво, нали? Аз съм глупкав малко. Шегувам се, не съм глупа, бе. До 3 минути вече ще бе трус. Глупа да се. Пак бъгва нещо. Как бъгва обаче, не мога. Не мога да игра на такъв лак, честно ви казвам. Къде ми е дървото? Ще се бъде още малко. Съжалявам, че не говоря, но няма какво да говоря. Да. Ако гледате Чоко Бърлака, той има една такава песен, когато вкара гол. И затова на Кошкия епизода днеска беше... Да. Затова днеска в епизода бях пел на Кошкия. И в момента и аз ще пея. Не знам що. Та песен много яка лъчи. Аре бе. Оцели го бе. Така. Крафтинг.
Машинка. Маса. Пъдъчколя. Тежка пъдъчколя. И да двата си го оставим тук. Отгоре е тук. Тежката пъдъчколя. И имам готин скин. Това е готски скин. Готски скин. Сега ще слезна долу, ако мога да се кача обратно. Събере камък. Ще направя каменна кирка. И ще слезна да копая. Долу малко. От първи епизод да копаеш е доста добре. В по-стара поредица, ако сте повече от канала ми, тогава не снимах, но направих цял Iron Set за един ден, което е вау! Поне един час си играех не един час, по-малко. Тук ще си взема още каблстоун. Ето къде имам някакви копчета, някакви блокове. Ще си направя фудна. Даже няколко. Не, една. Ако ви стигне, де. Добре, стигаме. Фудна. Колко е топло тук, няма да си не представа. Ужасно е топло. Ужасно. Ай, пак бърва. Мале, как лаги. Ужас. Малко. Да се размах. Да се маха. Да се маха от тук, фак. Пръчките ми. Добре, crafting table си го взема. Масата ще си я взема. Ау, бък. Добре. Киркичос. Падаме долу. Първо ще вземем кол за точове, защото нямаме точове. Защото кой без точове? И не играя с гама. Затова е толкова светло. Не играя с гама, казах. Защо е светло? Защото е още сутрин в Майнкрафт. А и тук е сутрин. И тук е ужасно топло. Не знам моят герой. Бутили си не в тия дрехи. Сигурно не. Не знам що. Не знам просто. Да. Си направя малко точове. Точоля да имам. Аре, 32. Сръхи ми дадото. Не, сръхи ми дадото ми и такова. Сръхам пречките. И отиваме надолу в мината. Да си нося точолято. Отиваме в мината. Не бе, къде? Не бе. Тук няма нищо. Та пещера няма нищо. Да, в тази пещера няма нищо. Тям по-надолу някъде. Само да не падна в лава, че после става гадно. Так. Ох, ауч. Тук ще трябва торчулято, тежката торчуля. Да. Кол. Абе. Качи се де. Не бък. Не. Тия мини са много... Гледайте работата, бе. Тия мини са много ужасни.
го убия с кирка. 10 минути вече минаха. Помри! Как не помри от full damage? Умри! Умри! Къде ме? Взех ли? Да, взех. Още малко ще имам бутушки. Оттаме някаква мина. Pasito, pasito, suavecito, dando coquito, coquito. Тук ли беше? Ето я бе. О, да, тук трябва тежката турчуля. Задължително тежката турчуля. Бе, тежката турчуля, ама другия път. Какво имаш? Тук е нищо, само едно нищо. И тук няма нищо. Аз съм... Не съм паркур мастер. Аз ще мога да играя паркур. Повечето пъти, когато играя паркур, вечето. Да, съжалявам. Това е пак същото, затова е пак същото. Да отивам си с моята кирка. Джинджер. Така има много малко неща, имам много мини, обаче няма нищо от тях. Опа, дойде. И става нощ. Фак. Не трябва да става нощ. Какво като стане нощ и без това не може да ми се спомнят неща. Не знам що, не се спомнят неща. Добре, сега ще се закопая и тук, докато мине нощта. Мале, изгубих всичко. Ужас, крафтинга ми го няма. Кабелство. Те съм шифнал. И откъде ми е светличко. Така. Добре. Това беше за този епизод. Надявам се да сте го харесали, коментирате, оценявайте. Аз бях да Мастер БГ и довиждане.